Здравейте хора, аз съм Бенифиус и днес ще отварям първите си награди на Division Rivals. Това е Division 4, това са опциите, които виждате и какво може да ми се падне. Клипът го записвам втори път, аз съм го пуснал през компютъра, тъй като забравих да си пусна микрофона, така че може да е малко по-колки качеството, за което се извинявам предварително. И това са опциите, които ще взема Options 3 Untradable награди, за да мога да ги вкарам някакви комисти. За мен това са най-добрите награди след Division 1, защото в момента няма толкова консумативи, а паковете, които ми провайдват Division 4 Rank 1, са 4 пака с футболисти, които са tradable и 2 мега пака. Това е супер важно нещо, когато в началото играете робот по флорист, поне за мене, за да може да вземете някакви карчки, кажете да хубаво да имат трети пакети, но за мен, на мен ми трябва да играч, тъй като почти ми играе с цяло тредъбъл отбор, който ми спада да говори както и трябва да се събера. Извинявам се, че съм я малко така, но това не правя. Това е първият пакет, който ще започнем с нето. Случай го имам, ще го продам, да си направя нещо друго, а да видим какво нататък е, какво се случи. Това е следващия пакет, който мисля, че пак нямаше нищо. Не, това ще е Менес. Атлети по Мадрид са доволен от пак лъка ми. От тези награди, че допреди това мисля, че имах един локал Закария, доста хубава карта, ще бъде голямо животно, трябва да измисля как ще си връзвам играчите, тъй като доста интересен избор на по-точно доста добър пак да ми се падна, в смисъл за някои от картите и ще бъде доста интересно. Така продължаваме, това са другите карти, другите пак, извинявам се, те са само играчи, което за мен е много важно, за да има за измислята. Крайна сметка извадихме нещо интересно и аз съм доволен. Това е, да кажем, по-то официално и видимо, което съм скарчо по Ирак и доста има. Тук, дами и господа, Бен Ядър, който е изчерпал в момента. И мисля, че ако беше трейдъл и запуснал максимална цена, ще ще да бъде купен час 2.30 или скоро 40 на прайс рейнджа. Но аз мисля да игра с него. Имаме и Алар. Така че ще видим как ще ги вържим. Тъй като имам още една картичка, малко ще ви изпълнам от тези два пакета, която задължително трябва да играе. Ето тук е локалта. Да. Нападател Арсенал. Независимо, че както мисля, че една карта беше 89, се лъжа, а сега 87. Карта е достатъчно добра, особено за началото на играта. Над 300 000. Така че топ картичка, 2. Топ карти с нападение, тук даже получихме един инфо. Няма да видим. Естествено, но супер доволен съм. И както ме режеш тук, значи направих 2 от Advanced SBC-цата, пълни на 4 SBC-та, като парах 10 пака, съм завършил последното хиво от Nation. Изкарах много право кел от нас. Така че от този Division Rivals съм много доволен. Това беше всичко от мене. Надявам се видеото да ви е харесало. Това са моите награди. Дайте по едно палче, абонирайте се за канала. И скоро ще има и някакво ново видео, което ще ви знам.
Уютно, бурят, че гледах. Аз съм Минифюз, до нови срещи.